Привет! Мисля, че се досещате вече какво ще приготвям. Това е една любима рецепта на всички, особено сега за дългите зимни дни. Започва да наближава и ред за приготвяне на нашата зимнина. И ето тук виждате в този голям лихен, така му казвам, но това е една много удобна голяма купа Legacy ли беше на Tupperware. Но много си я ползвам за троши зимата, за кисело зеле. Показвала съм ви в групата за тапър. Сега тук съм си накиснала в вода и сода. Моркови, чушки, патладжан и домати, арома. Вчера така се зарадвах на тези домати, че ги има вече, защото не са толкова воднисти и за лютеницата е хубаво да използваме такъв тип домати, такъв сорт домати. Първият ми опит с термомикс, разбира се. Малко стана по-рядка лютеницата, но можеше да я пусна и да я изваря на отворен капак, на отворено готвене. Не го направих. То беше и първа проба, много ми хареса, но въпреки първата проба с термомикс и вградената рецепта, която е предложение като рецепта, аз ще имам някои подобрения или по-скоро ще си коригирам според моя вкус. И ето на дисплея съм заредила лютеницата. Ето я и рецептата. В браузър също съм я заредила и в браузъра ми я превежда, като задам, разбира се, български, ми я превежда автоматично. И просто искам да ви кажа какво ще ни трябва като съставки. 20 грама зехтин, от 280 до 300 грама патладжан, 500-550 грама червени чушки, тук аз малко ще завиша. Пресен лют пипер няма да ползвам. 2 скелетки чесън, 130 грама лук и 800 грама домати, балсамов оцет 30 грама, аз ще ползвам ябълков, че нямам балсамов, захар 25 грама, сол. Това е рецептата по термомикс. Какво ще добавя аз? Ще добавя моркови, ще увелича малко чушките и подправки ще ползвам сол, черен пипер и кимион, като тук е дадено само сол, но аз за лютеница си ползвам тези подправки и мисля, че добре се получава. Сега тук имаме да загреем фурната на 160 градуса, функция грил. Намазваме тава и оставаме настрани. И вече действаме с термомикс за другите неща. Като загрее фурната, трябва да сложим патладжана и чушките цели, след което се белят. Само че аз ще ползвам airfryer и ще нарежа всичко на куп да се пече. Ще са 180 градуса за около 30 минути. Или до готовност. Наблюдавам. Даваме начало. Стартираме рецептата и ето тук ни казва да загреем фурната на 160 градуса, като имаме и картинка. Следваща стъпка е намажете тавата за печене, това, което ви прочетох, и да оставим на страна. Ние ще си ползваме airfryer. Трета стъпка. Да поставим купа върху капака. Поставяме, даваме напред, след което ни дава да изтеглим патладжана и чушката. За патладжан казахме, че ни трябват около 300 грама. Тук взимам един патладжан. Ще му махна капачето, защото така или иначе после ще го режа на купчета. И ето така почистим патладжана. Моя е 390, но ще го оставя така.
и ще чекна, след което чушки. Плакнати. Слагам чушките. 750 грама чушки. Отново чеквам аз, защото минавам препоръката на Thermomix и давам напред. Следващата стъпка, какво ни казва, е да разрежем патладжана и чушките и да печем в фурната. Започвам да режа. Даже няма и да го беля, защото този лилавия ми е много вкусен. И ето така, разрязан. Ще го поставя в ерфрайера, който ще ползвам. Този път ще ползвам този двойния на Instant Pot, който е с двете чекмеджета. Едното е доста по-голямо, но с кошница ми е много удобно. Ето, даже е почти колкото любимица ми Джанчо. И тук имам едно по-малко, където днес, например, си пържих една порция картофи за мен. Поставяме патладжана, след което започваме с чушките. Почиствам ги и от семките. Тази лютеница накрая може да я оставите по-едро смляна, а може и да пасирате за гладкост, защото има деца, които не обичат едро смляна лютеница. Приключвам и с чушките. Сипвам ги при патладжана. Тук идва вече и моята добавка. Моркови и, ако желаете, магданоз. Морковите са обелени, почистени и сега нарязвам. Сега аз, пак повтарям, променям малко начина, защото няма да беля, а ще пасирвам накрая и не ме притесняват люспи, но по съвет на Thermomix трябва да изпечем зеленчуците, след което да ги задушим, да можем да свалим люспата и вече да действаме с другите неща. Аз ще приготвям в Airfryer и ще пасирам накрая. Така че преценете си ви кои стъпки точно ще следвате, но се водим по оригиналната рецепта на Thermomix за лютеница. Слагам и тук морковите. Ще полея с малко зехтинче все пак и ще разбъркам. Като по време на печене отварям, поглеждам, разбърквам. 180 градуса стартирам за около 30 минути. Наблюдавам, плюс-минус, може да има някоя минута отгоре. Слагам в уреда. Избирам си втората кошница. Програмата ми е на Airfry. Температура 180 задавам. Време 30 минути. Продължаваме с стъпките на Thermomix. Тук е дадено във фурната 30 минути на 160 градуса. Ние сме, колко казахме като време, пак толкова на 180 градуса, но може и да намалим, може и да увеличим. И следващото, което пък ни казва е след изпичане да увием за 20 минути или да похлупим, за да обелим по-лесно зеленчуците. 8 стъпка. Обелете чушките, отстранете семките. Просто вижте как елементарно ни казва какво да направим. Дори за първи път да я правим тази лютеница, ще я направим перфектна. Обелете чушките, отстранете семките, нарежете на парчета, обелете патладжана, нарежете го на парчета и оставете настрани. Даваме напред и тук вече ни казва да отворим капака и да добавим 10 грама люта чушка. Аз няма да добавям и чеквам. Следващото е чесънче. Добавям чесън, давам напред. За 3 секунди на 8 скорост ще нарежи чесъна и евентуално лютата чушка, ако някой иска да прави пък пикантна лютеница.
Аз съм ви показвала какво се случва с чесъна, но може би пък има хора не са виждали. За 3 секунди преса за чесън. Ето вижте. Няма даже да си преведа с телефона, защото той ми показва с шпатулата да обера от стените. Следваща стъпка. Лук 130 грама. Аз между другото съм си приготвила бял и червен, защото нямам друг. Това е. Ще минем 130 грама, но въпреки всичко ще ги сложа и двете глави. Виждате как само на две половини срязах. Даваме напред и отново за 3 секунди на пета скорост той ще нареже лука. Аз да ви казах, че можех да си нарежа и чушките, и морковите, и патладжана. Не се сетих следващия път. Готово е с нарязването. Нека да видим между другото за 3 секунди на пета скорост какво се случи с лука. Ето. Виждате ли? Отново ни дава сигнал да оберем с шпатулата. Даваме напред 20 грама зехтин. Ето вече даже и преводач не ми трябва, защото с картинки е елементарно. Тарирам, че малко ми се размести кантара и започвам. 23 грама. Той не реагира, но ще го чекна аз. Даваме напред и за 3 минути на 120 градуса 0,5 скорост на ножа ще задуши лука и чесънчето. Все още нямам никакви изпарения, но ако искате може да си пуснете и аспираторче. А през това време да погледнем и зеленчуците. Доста ем рано, да. Но започват. Готови сме, времето изтече, даваме напред. След това ни казва да добавим 800 грама домати. Отваряме и внимателно, ето тук захващаме и внимаваме да не се опарим. И започвам да добавям доматите, като аз така само ще изчистя и ще срязвам на четвъртинки. Срязвам и на четвъртинки. Даже вижте, не е задължително и да тегля предварително. Ами, на момента с 828 грама и той се съгласи с нас. Аз искам единствено само да видя така. Тук по негов съвет ни казва 800 грама обелени и нарязани. Пак казвам това при условие, че ще е едро мляна лютеницата и няма да пасирате накрая. Но аз давам по по-мързеливия начин. Даваме напред и сега за 20 минути на 115 градуса, втора степен на ножа, той ще готви. Като преди това аз обаче ще излезна малко от рецептата, ще пусна ръчен режим, за да може да ги нарежи по-наситничко. Не много. 2 секунди на скорост 3,5 на ножа. Ще ги нарежа, за да не са толкова едри, колкото видяхте, че са. Даже сега да ви покажа и какво се получи. Даже почти не ги е нарязало, но той докато готви, пак са по-нарязани, разбира се, докато готви. Сега как се връщам в рецептата, искам да видите. Така. Отивам на рецепти. Наскоро готвени лютеница и даже ето виждате ли тук ми я дава до коя стъпка съм стигнала, 18-та, и ме връща точно там, където съм била.
Давам напред и сега 20 минути ще реже, готви, бърка. Да видим след това какво се е получило. Да не забравим да проверим и зеленчуците. Те започват добре да ухаят. И разбърквам. И продължавам. Време е отново да видя, защото аромат се усеща и от доматите, и от зеленчуците. Мисля, че правилно съм преценила времето и ще си го използвам до край. Всъщност остават 9 минути, може и по-рано да приключим. А тук остават 8 минути. На Thermomix остават 3 минути, тук остават 4. Аз мисля, че зеленчуците вече са готови и за това ще изключа, за да поизстинат леко и изчакваме да приключат доматите. Приключихме и тук. Чеквам. Даваме напред и сега ни казва да добавим зеленчуците, обелените зеленчуци. Тук нашите са едро нарязани. Така, аз обаче искам да ви покажа и защо нямаше смисъл и да режа доматите. Виждате ли какъв сос е? Така малко да наклоня камерката само. Ето. Нашата бъдеща лютеничка. Сега добавям и зеленчуците. Чекваме уреда, че сме добавили всичко. Даваме напред и за 5 секунди на четвърта скорост той ще разбърка и нареже всичко. Сега да видим какво се случва вътре. Почти е готова. И сега от нас иска да добавим 30 грама балсамико. Това аз казах, ще ползвам ябълков оцет. Добавям. Внимавам да не прекаля с оцета. Точно 30 грама и ето той се чекна. 25 грама захар. Тъй като аз ще ползвам мед, ще добавя после. Това чеквам ръчно. И ето тук ми иска сол. Казва да добавя една лъжица и половина чайна сол. Който иска може да си добави захар, но аз я приготвям с мед повечето пъти. Както казах, ще ползвам и кимион. Ще добавя половин чайна лъжичка и черен пипер ще добавя аз. Ще ръсна на око. Сега няма да я опитвам на вкус, защото липсва сладост. Даваме напред. Още 10 минути на 95 градуса, 2,5 скорост на ножа. Всичко автоматично зададено от рецептата. Давам плей и през това време си почивам. Това е най-лесният начин за приготвяне на лютеница, мързелива лютеница. Освен това е и толкова чисто в кухнята, че между другото, докато се приготвяха зеленчуците, аз си прибрах каквото остана в хладилника, поизмиха начини един нож, една дъска, съм готова. После само прибирам броканите и останете до край, за да ви кажа съвета на Thermomix и какъв трик ми даде той. Даде ни сигнал, че е готов. И ето тук идва съвета. Да загреем фурната на 120 градуса и когато затворим бурканите в тава, съвсем суха, съвсем без никаква вода, слагаме бурканите за 25 минути, за да се стерилизират капачките. Но сега, преди да изсипя, все пак, иначе искам да ви покажа и каква е лютеницата като готовност. Наистина може да си я оставите без да пасирате. Ето, това е. Но
трябва да сме обелили зеленчуците. Аз не го направих и определено, да ви кажа честно, сега с тези домати не ми е толкова рядка. Ами пасирам, добавям си меда, няма как, защото трябва да изсипя лютеницата гореща в буркани. И сега отново ще излезна от рецептата. Само да включа и фурната. Избирам горен и долен релтан, без вентилатор. И намалям на, колко казахме, 120. И чакаме да загрее. Казахме, че излизаме от рецептата отново и отиваме на ръчен режим. Там ще избера 10 секунди на скорост 8,5 да ми пасира люценицата. Готова е. Супер е. И докато сме още в ръчен режим, ето тук, ще си избера кантарчето и ще си добавя мед. Захарта беше 25 грама, аз ще добавя малко повече мед, защото все пак знаете, че захарта е доста по-сладка. Опитваме задължително преди да затворим, защото може да трябва да добавим още. Сега ще разбъркам за 5 секунди обърната посока на ножа, скорост 2,5. Даже не се налага аз да разбърквам. Умен ми е той. Готово. Сега отново отивам в рецептите. 23-та стъпка. Имаме 27 стъпки. Фурната загря и даде знак. Аз вадя бурканите и сега ще подсуша където се налага. Трябва да са напълно сухи, за да не стане експлозия. Пълня горещата лютеница с лъжица. Ами да ви кажа, от тези бурканчета ми излезнаха 5,5. Ето. Както мислех да сложа още един патладжан, може би щяха да станат 6 буркана. Но без да се моря, без много суетене. Тук съм си нацапала буркана. Лютеницата е готова. И сега отива да се стерилизира в фурната. Ако е за бърза консумация, мисля, че е достатъчно само да затворите и от горещото ще се вакуумират. Но тъй като аз смятам да приготвя няколко такива дози, за да имам за зимата, ще направя упражнението и с фурната. Сещам се, че имам една любима рецепта, която съм приготвила във фурната и мисля, че беше около 3-4 часа печене. Тук само вижте колко време си спестихме с тази рецепта. Не трябва да се допират, трябва да са с разстояние. Слагам тавата и нареждам бурканите. Който няма таймер на фурната, може да си сложи таймер на термомикс. 25 минути казахме. Тук даже има да изберем дали да е купа за смесване, купа, хладилник, фурна. Ето ние избираме фурна. 25 минути. Стартирам и след това ще ни даде знак да изключим фурната, за да не забравим. А през това време ще пуснем термомикс да се изплакне, да се измие направо. Приключи и измиването. До фурната и стерилизацията ни остават 15 минути. Сега изхвърлям водата. И друг път съм ви показвала, но да видите. Само верото изплаквам, подсушавам и това е. Чисто нова. Ами това беше включването с термомикс, Instant Pot и една домашна лютеница.
Надявам се рецептата да ви е харесала. Ще се радвам да коментирате и да споделите вашето мнение. Аз оставам да се наслаждавам. Чао и до скоро!